Първо, честит празник на София. Все пак два пъти съм убил кмет на този град. Да честита и подаръка, който направихме на общините. Благодарение на ГЕРБ, защото примерно квартали като Люлин, крайни квартали или Владиславова Варна, от 80 лева такса на 5 членно семейство, ще даде 500 лева. Така че това свършихме днеска, включително важно за общините. И сега ви слушам. И сега може ли коментар за ресора, на който получихме в Еврокомисия? Аз мисля, че в този раздел икономика, индустрия, конкурентоспособност, иновации, това са най-мощните, най-ресурсни програми, които изключително много приличат на България. Стартъпите, програмата Хоризонт, най-мощната програма, може би, на Европейския съюз. Така че, аз благодаря на Урсула фон дер Лайен, на комисията за това, което са направили за България. И повярвайте ми, това е един ресор, точно подходящ за това, което в нашите програми пишеме за България. Индустриализация, стартъпи, иновации. На първо место и в нейната предизборна кампания се говореше, че конкурентоспособността на Европа спрямо Америка, Китай трябва да се завиши. Именно нашия комисар се дава този ресор. Така че голяма благодарност, защото в тези 5 години, които идват, при една добра работа, разбира се, с редовни правителства, България може да направи много. Все пак не забравяйте, че тук се отчитат, че суперкомпютър е в България, че имаме огромна IT общност, че в тези сфери това, което направихме в институтите, в образованието е нещо изключително важно. Повече подробности по иновациите, тези неща са ви необходими. Томислав Дончев е чел подробно доклада на Марио Драги. Аз естествено как е. И може да ви разкаже повече. Благодаря ви. Само да отбележим, че програмата Хоризонт е за почти 100 милиарда, което е достатъчен индикатор колко сериозен е ресора. А иначе една колегиална препоръка, отделете малко време и изчетете доклада на Драги. Това е най-сериозният обективен документ, който съм виждал да излиза от европейските институции за последното десетилетие. С много откровенно, сурово дефиниране на ситуацията, в която се намираме. 3-4 пъти разлика в цената на енергийните ресурси между Европа и Съединените щати, близо 4 пъти разлика в цената на газа, огромни проблеми пред конкурентоспособността на Европа и препоръката, пакета препоръки, да инвестираме повече в индустрия, нещо, което е моя теза от години, в иновации и стартиращи предприятия. Това пак е свързано с ресора на госпожа Захариева. Благодаря. Може ли само един въпрос, господин? Понеже ни коментирате един от най-важните индикатори, т.е. се нарича средна класа. И България по този индикатор е на незавидно място в Европейския съюз. Какво точно смятате, че може да се направи по този важен въпрос за българската икономика въобще? Единственият вариант да имаме по-голяма, по-заможна средна класа, по-конкурентоспособна икономика. И аз се отнасям с загриженост към всички дялове на българската икономика и към земеделието, което е близо 5% от брутния вътрешен продукт, и към туризма. Но акцент на нашите усилия трябва да бъде индустрията, която е една трета от българската икономика. Тя се разви последните 10 или 15 години. Голямата задача в момента, която поради политическите неразбори даже не успяваме да формулираме, не да свършим нещо по нея, повишаване на добавената стойност в индустрията. Така ще го кажа просто. Ние към момента произвеждаме компоненти, зъбни колела, в някои случаи готови изделия, примерно като скоростна кутия. Ще станем по-богати, ако произвеждаме автомобили.